Вършин при плащането на руски газ в Европа. И какво поиска Асен Василев във вчерашния ден? Отваряме темата с моите следващи гости. Васил Велев, председател на Асоциацията на индустриалния капитал, и Кирил Темелков, заместник-председател на Българската газова асоциация. Добро утро, господа! Добро утро! Във вчерашния ден вицепремиерът и финансов министър Асен Василев поиска от Европейската комисия да изясни дали приемането на разплащания на газови доставки се дължи на това, че различните държави са третирани по различен начин от Газпром, или пък някои от компаниите в държавите членки нарушават санкциите. Кое според вас е по-възможното? Господин Темелков. Благодаря. Много правилно отправен въпрос към Европейската комисия, защото именно това е компетентният орган, който може да предприеме някакви действия за изясняване на този въпрос. Ние каквото и да предположим, можем да съдиме само от изявленията на отделните компании и на държавите или на държавните. Виждаме органи. Вече обаче официално държавни ръководители. Марио Драги наскоро говори и ни дава повод за това, че очевидно има държави, които си отварят сметки в рубли и продължават да плащат в рубли. Защо за едни това не е проблем, а за България е проблем? Според мен е повече въпрос на тълкуване, доколко се нарушават санкциите на Европейския съюз с тези действия или не се нарушават. И тук е въпросът наистина чисто технократски, да може да се анализира какво точно е направено от отделните компании, какви са били предложенията, какви договорености са стигнали и дали тези договорености и предложения към едни компании са били едни и към други държави са били други. И оттам вече е същественият въпрос. Дали поведението на Газпром е било различно към отделните държави или отделните контрагенти тълкуват по различен начин един и същи въпрос. И от тук вече трябва да се направи извода за поведението на самите държави и на господстващото положение на Газпром на пазара като цяло. Господин Велев, отчудено ли е нашето правителство от развоя на събитията? И вие лично как приемате всичко това? Мен би ми се искало да разгледаме нещата по-системно и без пикантните подробности. Европа се снабдява с руски газ на 40% от своето потребление и поради тази причина, тъй като е ясно, че даже в средносрочен план трудно може да бъде заменен, няма ембарго за руски газ. Тоест Европа не е включила в санкциите си доставките на руски газ. Оттам насетне разплащанията за него очевидно трябва да се правят по начин такъв, че продавача да може да ползва парите си. Защото ние казахме, нас ни е страх да платим по този начин, защото нещо могат да ни направят с парите. То всъщност какво най-лошо могат да ни направят с парите? Да ги вземат. Ама ние как ще вземем газ, ако не ни вземат парите? Ние какво искам? Хем да вземем газ, хем да не ни вземат парите. И за да си ползва продавача парите, той трябва да ги получи на место, където не могат да му ги блокират. Това место е в рубли, защото ако парите са в долари, те са всъщност в кореспондентски сметки в американски банки, могат да бъдат блокирани. Нека да изясним въпроса сега с Гърция. Как плаща Гърция, в рубли или в евро? Тъй като вчерашния ден чухме и двете становища от различни представители, разбира се, на едната и другата страна. Както господин Велев уточни, то не е толкова въпросът как точно са платили те, а дали има различие между отделните държави в начина по който са плащали. Защото ние не можем да твърдим в момента дали плащането е извършено в евро, долари или рубли, тъй като едната страна казва платили сме в евро, от руската страна пък се казва получени са в рубли. И не ни е нашата дейност тук да правим тези анализи. Но това, което ние трябва да видим е това как ни влияе на нас, на бизнес. Ние затова правим темата, тъй като България тотално преориентира всичко, търси сега алтернативни източници. Това е на фокус въобще в изпълнителната власт и засяга, разбира се, и потребителите. Затова правим тази тема, господин Велев, не заради пикантерии. Да, вижте, нас ни прозвъня всички работодателски организации един министър и пита: вие какъв газ искате? Ние му казахме, не искаме ето такъв газ. По възможност на най-добра цена. Изхода за нас няма значение. Има значение цената. И кога цената е по-ниска? Когато купуваме директно от доставчика или когато минава през посредника? Ако ние с вас имаме сделка, но не се разбираме по начина на плащане, и идва господин Темелков и казва: аз нямам проблеми с начина на плащане, купувам от вас, продавам на
клиента, остават няколко милиона за мен, с кой ги дъла няма значение. Нали, от това потребителите в България губят. И за нас това е важното. Означава ли това връщане пак към договореностите с Газпром? Има и нещо друго. Договорът не е приключен. Ние имаме договор до края на годината. В тези договори, те са много тайни и това е много удобно, разбира се. Но това, което е ясно, в тези договори има клауза вземи или плати. Това, което ние до края на годината няма да вземем и може да ни бъде предявен иск да го платим, е от порядъка на 1 милиард лева. Нали си спомните, преди време един вице-премьер искаше да напляска руснаците, после стана така, че ние им платихме около 1 милиард лева. Как ще плащаме нещо, което не получаваме, господин Темелков? Това е условие на договора. Или взимаш, ако не вземеш, плащаш. Сега, тук искам да уточним следното нещо. Че непрекъснато се говори как едва ли не търговските компании оскопявали в веригата доставките. В България не е получила нито един кубик газ от държава. Целият газ, който е влезнал в България през последните години, е от търговски компании. Каква е собствеността на отделните компании е друг въпрос и доколко те политически са зависими. Но както искам да кажа сега и за ситуацията, в която се намира пазара. Ние сме в един конкурентен пазар. И дори в момента, когато говорим, че държавата едва ли не преговаря за осигуряване на доставките, тези доставки винаги се осигуряват от търговски компании. Нямаме случай на договаряне между държава и държава. В последните години няма такъв случай. Създава се такова впечатление, тъй като официални делегации от ръководители ходят и сякаш те договарят. Точно за това искам да се изясни, че търговските компании, именно когато се създаде от държавата условия за конкурентен и надежден бизнес и когато големите компании, които са и производители, и търговски компании, които са добре стъпили на пазарите, имат интерес към нашия регион, тогава и цените в региона ще бъдат ниски. И точно заради това ние трябва да се насочим към това да бъде пазара достатъчно надежден и открит. Като го казвам това нещо, много е важно да се създадат условия за повече видове дългосрочни договори да имаме на пазара и именно това донася по-ниските цени. А не това, че държавата отишла някъде и започнала да преговаря. Ще се нормализира ли цената на синьото гориво, господин Велев, с опитите на България да постигне диверсификация? Кирил Петков говори пред немски медии и казва, че България променила зависимостта си от 95% руски газ сега на 0%. България е част от Европейския съюз, толкова доколкото Европейския съюз остава зависим от руския газ. Ние не може да бъде някакъв самостоятелен остров, защото ако целият Европейски съюз спре доставките на руски газ, няма да има за всички. А за тези, които имат, цените ще бъдат много-много високи. За нас е важно да имаме не изваждане на доставчици, а прибавяне. Така че да има конкуренция между тях и ние да получаваме най-добрите цени. Като има две цени, които не трябва да се бъркат. Едните са на спот пазара, които са текущи цени за следващия месец. И те са TTF за юни. Сутринта гледах 85-6 евро за мегаватт час. Това спрямо предходните месеци. Надолу. Бяха над 100. Бяха 130 по едно време. Има и други цени, които са по дългосрочни договори. И те могат да бъдат, и те са в случая в пъти по-ниски. Благодаря ви. И трябва да се сравняват сравними величини. Повече източници, за да постигаме по-добри цени. Тази сутрин продължаваме.